Na toczkę. Колеги, е около 80% от гълъбите правят база. И ето има и прохождащи, по-късните стоят, влизат, излизат по пистата. Но познавам ги по штъркалките и чиповете, че са последните. Иначе те си натискат на групи. Ей, там дъното към Стара планина има една група. Ето ги. Една, две. Така чаршафи няма. Опии ни идват от мъглиш. Виждате, сами летят. Живо. Там има друга група. Лошо времето наистина. Ето и идват от Ягода. Ето ги къде са. Много нависоко. Времето е лошо, но нали не са от захар, в края на краищата. Трябва да са бачка. Къде ти ходят? Там от дъното ми. Идват. Три, къде е две групи? Три. Така че продължаваме с работата без значение времето. Само ако няма буре, естествено порой. На живо. Мълчано.